ERAP 1000A. Новата машина за опаковане с стреч фолио от ISG, която е с един от най-добрите коефициенти цена-качество на пазара. Настоящият модел има интегрирана компютърна система, управлявана чрез многофункционален, удобен за потребителя сензорен екран. Машината е оборудвана с касета, с механична спирачка и фотоклетка за отчитане на формата и височината на опакования палет. Стандартно въртящата се платформа е с диаметър от 1500 мм и максимален товарен капацитет от 1500 кг. Стандартната колона позволява да се опаковат палети с височина до 2200 мм. Завъртането на платформата се осигурява от задвижваща система и се контролира от магнитен сензор, който отчита броя обороти, определя времето на забавяне на работния цикъл и спира платформата в началната позиция в края на работния цикъл. Под касетата с фолио е монтиран предпазен прекъсвач, който ограничава минималното спускане и максималната височина на движение на касетата. От началната страница на сензорния екран може да програмирате различни параметри за опаковане по много лесен и интуитивен начин. Брой обороти на опаковане в горната и долната част на палета, брой цикли нагоре-надолу на касетата, скоростта на въртене на платформата, скоростта на касетата и, разбира се, настройка на времето на фотоклетката за припокриване, застъпване на стреч фолиото. Освен всичко това, има и други интегрирани функции, като например цикъл на опаковане в ръчен режим, администраторски системни настройки, запис на статистическите данни за работата на машината, техническа зона за наблюдение на входните и изходните сигнали, регистър на базата данни за аларми, както и извършени операции по поддръжката на стреч опаковъчната машина.